Днес ще покажем как да направим дрехи за кукла без шиене. Трябва ни една ножица, стара дреха от трико и кукла. Изрязваме правоъгълник от трикото. Сгъваме го. Изрязваме дупчици за ръцете. Ето така. Изрязваме и коланче. Изрязваме още един правоъгълник. За гащичките. Така. Този правоъгълник го сгъваме на две. Тук е средата. Изрязваме от тази и от тази страна. И след това ето така. Така, слагаме гащичките. Така. Слагаме гащичките. Ето, гащичките са готови. Сега да ѝ облечем ялечето. Така. Сега ще облека леко. Ето така. Слагаме го на едното ръкавче. Кучи за пръщето. Така. Слагаме едната през рамка. Извинявайте. И след което, ето така, за да сложи другата през рамка. И сега ще му сложим и коланчето. Слагаме кланчето. И ето ги новите дрешки на куклата Кукиче.